Добро утро. Отново за една нагла измама ще стане дума в следващите минути. Фалшив инкасатор отчете на личността в портмонето на възрастна жена от София. Измамникът се представя за служител на ВИК. Но вместо да запише показанията на водомерите, в случая е бръкнал в чантата на жената. Запис от камера, монтирана в входа на блока, показва, че само 6 минути са били необходими на този крадец, за да заблуди жената, да я обере, да се тръгне с парите. Румен Бахов разказва тази история. Вие запомнете това лице. Госпожа Кратункова се връщала от близката аптека, когато пред входа я пресрещнал любезен господин. Може ли да кажете на кой етаж бяхте? Викам на 16-тия. Сана ли живеете? Викам сана. Мъжът се представил за инкасатор. Дошъл да отчете показанията на водомерите в дома на възрастната дама, но всъщност имал други намерения. Тогава той тръгна с мене и влезе вътре и казва: ми така и така съм дошъл да се кача да отчета водата. Ми викам: добре, заповядайте. Дамата отключила входната врата, а минути по-късно крадецът вече отчитал показанията на портмонето й, което олекнало със 150 лева. И като дойдохме тук, го помолих да ми смени крушката на тая лампа, защото беше изгоряла. И той казва: ми дайте ми крушка и аз тръгвам за крушка. А той? А той остана тук. В коридора? В коридора, да. И по едно време прави ми впечатление, че в туалетната е тъмно, а той не излиза. И тогава станах и погледнах входната врата открехната, и тогава се отворих чантата и видях, че ми пише портфейла с около 150 лева. И той отворил чантата, извадил портфейла. Добре, че GSM-а ми не е взел. Според тайминга на камерата, само 6 минути били необходими на измамника, за да открадне парите и да изчезне през входа, откъдето влязал. Беше слаб. По-висок от мене, не мога да ви кажа ръста колко, може би 175, не мога да ви определя ръста. Беше с тъмни дрехи облечен, тъмно яке беше. Вадих се на 112, дойдоха в двама полицаи, тук на входа стояха и ми казаха: след час ще дойдат следователи. Никога вече няма да пускам непознати. Никога. Ама това ми е за голям урок. От вододоставната компания предупреждават абонатите да не се доверяват на случайни хора. Щатните инкасатори носят бачче с име и снимка и задължително се легитимират. Препоръчително е да се следят и съобщенията, които указват точните дати за отчитане на водомерите. Дръжте крадеца, ако разпознаете този човек, дайте ни информация, дайте ни още кадри. Надявам се и полицията да се справи с този случай.